А, така ли? Добре, че ми казаха, че сме 5 минути до старта и водим хорото. Както се бяхме се приказвали, тук ще изтървя старт. Ще има гармеж, бе, това не може да... А, стартовата линия на оне там. Влекач ли, какъв е той? И влекач е къде е другото? Сигурно някъде пристанище. Или по координатите са тази линия. Влекач е една бяла лодка, която е там. Бялата лодка.